сега новото предизвикателство на MC Слав се казва да ми мине. Нали не греша, не греша в заглавието? Не, не, така е. Чухте част от песента, цялата песен може да я видите в социалните мрежи вече и в YouTube също, виждам, че набира скорост песента. Здравей, добър вечер и благодаря ти, че си в нашия ефир отново. Здравейте, на мен ми е много приятно. От какво да ти мине, всъщност как дойде идеята за тази песен? Еми, не е лична история или нещо подобно. Просто така беше песента. Текст, музика, как се случиха нещата? Музика, диджей език и текста също той. Добре, едно... Я тя, може би половинката? Не половинка, а моя приятелка, много талантливо момиче, сега е момента да й благодаря на нея. Справи се отлично в на снимачната площадка. И много се харесва. А къде, къде снима? В Гаврово. В Гаврово. Но има негативи кадри. Аз там не съм ходил. Между другото. Ами, заповядайте. Кога ви е панаира? Май бест. Добре, че ти го имам предвид. Чудесно, а наистина страхотна песен, купунджийска и предполагам, че и вече в дискотеките ще започне съвсем скоро да се върти. Тя всъщност излезе съвсем скоро. Да, преди 2-3 дена. Надявам се скоро да, нали, да набере скорост. Малко се бях забавил в последно време. Ангажиран е MC Слав. Какво правиш, освен че направи нова песен? Аз видях, че имаш и още няколко по-скорошни парчета. Ами да, миналия месец пуснах една, тя беше снимана на Равадиново, също много така добре се прие от хората и съм обещал, живот и здраве, ако нещо не се случи, до края на годината още една. Супер. Защото много се бях забавил, цяло лято не бях пускал и обещах на хората, че долу в рамките на 3 месеца ще пуснат 3 чисто нови парчета. Ами действаш като гледам. Да, да. Добре, кажи ми, че ми е много любопитно, тези кадри от където си в морето, от кога са? От лятото са. Тези кадри са от лятото и бяха по принцип за предното парче, което снимахме после на Равадиново. Просто кадрите изобщо не можаха да се слеят и аз се ги оставих за резервен вариант, но се получиха много добре. Създавам илюзията, че тук още си нагазил в морето и аз направо ми става студено, като видях. Да, да, да. Добре, какво да чакам? Още. Ами, нова песен. Надявам се 31-ви или на 1-ви. Още не съм решил и пак казвам, не искам да обещавам, защото винаги, когато, нали, така кажа нещо, че ще се случи, все нещо се препъвам. Ако всичко е наред и както трябва, на 31-ви хората като седнат примерно да празнуват към 5-6 часа, може би към 8 вечерта, така когато вече са на празничната трапеза, ще могат да чуят новата песен. Бързо, бавно парче? Бързо парче, много интересно. Ще се забавляват нова година. Добре, може би е послание за нашите зрители, за фенове, разбира се. Добре, днеска в навечерието на Николден искам да поздравя всички именници. Нека да бъдат живи и здрави, много щастливи, обичани. Също така днес е и празник на банкерите. Всички работещи в тази институция също празнуват. Нека също да бъдат така здрави. Настоящите празници също да им пожелая да, нали, през новата година да бъдат по-успешни и всичко най-добро. Чудесно. Благодаря ти за това участие и ще очакваме новото ти съвсем скоро. Добре, благодаря и аз много за
Не знам, аз за какво. Представих ви MC Slav и новото му парче Да ми мине. Надявам се да ви е минало лошото настроение и да сте се заредили с добро настроение в нашата компания. Благодаря ти още веднъж. И аз благодаря. Чао. Чао, до нови срещи. А темите продължават и следващия петък, така че ни гледайте, а до тогава може да ни пишете на нашите добре познати имейл и телефон за контакт с нас. Чао, чао и приятни минути с програмата на VidInvest. Some other